Фоста, путки! Дай! Беги, мърша! Anxious Records! Те заева това. Murder Boys! Израснали по улици, в тъмното срещат се глутници. Няма да се правиш от подкаси. Викам на жена ти, че връста си. Въртиме масура, нема проблеми. Здравейте, тук сме Стефано Аугусто. Аз съм Златата и в момента снимаме клипа на новата ни песен Чат-пат, фичеринг, UDVP, момчета по плески. В момента сме почивка, малко поразцъкваме ало и продължаваме. Очаквайте ни скоро, ще ви разбиеме. Така, искаме много да благодарим първо момчета от UDVP, защото без тях това нямаше да се случи. След това нашите фотографи, режисьори, сценаристи и всичко да си ебе путката лени на майки това. Значи влизате Енкор, пишете там и Андито съответно мога да снимаме красавица. Само ръки ме точно. Да, точно. Така, в момента сме на нашата площадка, снимаме тук сме на лостовете, принципно направихме доста кадри днеска, доста успешно. Очаквайте новия ни сингъл и дебютния ни албум, който няма да издаваме за сега нищо, защото искаме да ви изненада. Само искам да ви кажем, че кой се прави тарикати, много се разбира на програмисти и на записвач. Не е по-добър от нашия човек, батете. И Anxious Records студио е вашето шибано студио. Това е човека. Няма стига, бре. Така са нещата. Това е човека, телефончето ще го изпише тук отдолу. Кой иска, отива си записва и си ебава путката лелена. Финал. Битка джите, келеметата, свирка джите в мелетата, кривим бирез коралетата, ние сме кучета, викайте ни псета.